Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивската телевизия. Вие гледате Открито студио, аз съм Диана Бикова. Днес в предаването ще се занимаваме с един проблем, който всъщност достигна своя финална точка, но редно е да се разисква и в нашето студио този проблем. Става въпрос за случая в Водно-електрически централи ЕАД, 100% държавно дружество, и дългосрочните протести на това предприятие срещу управителя Веселин Маневски. Тези протести се увенчаха с успех. Вчера беше подадена оставка, подадена и приета, разбира се. И днес в Открито студио гостуват заместник управителят на предприятието Никола Ганев. Здравейте, господин Ганев. И Драгомир Димитров, главен инженер по ремонта. Здравейте, господин Димитров. Радвам се, че сте в нашето студио, за да можем да разкажем пред зрителите ни, пред пловдивчани, какво точно се случва в ВЕЦ. Едно време това предприятие се казваше ВЕЦ Група Родопи, сега е Водно-електрически централи. Да, то е следствие на обединение между ВЕЦ Група Родопи и ВЕЦ Група Рила, Софийският клон на другата част на НЕК, и през 2011 година стана обединение между двете предприятия. А през 2015 година, на 7 януари, за управител на предприятие Водно-електрически централи беше назначен инженер Веселин Маневски, който има стаж в енергетиката, в енергийния системен оператор, в работилница за ремонт на прекъсвачи. Назначаването му беше съпроводено с едно обявление от негова страна, че едва ли не от тая дата започва енергетиката в България. До тази дата предприятието е било в 1985 година и неговата цел е да го изкара в 2015 година, така както трябвало да бъде. На практика всичко това, което той обяви, като факт не е истина, защото предприятието е било винаги водещо в енергийния сектор, включително с другите енергийни електропроизводители. Като държавно предприятие винаги е имало една политика и тази политика е било да осигурява енергийната сигурност на държавата, тъй като това предприятие като водно-електрически централи покрива върховите режими в енергийната система. Така че на господин Маневски нямаше кой знае какъв голям ход да направи, за да изведе предприятието в 2015 година, както той каза, от 1985 година. То си беше там и продължи да си работи по начина, по който е работило и до тогава. Но добре, защо тогава вие бяхте предизвикани така да възстанете, ако мога да използвам тази дума, срещу него? Нека господин Димитров да каже. Нашия протест беше стъпил на 3 опорни точки. Първата беше кадровата политика, втората организация на работа и третата методите на управление на господин Маневски. Действията му по тези 3 точки създаде доста напрежение в предприятието. Колко служители има в предприятието? Предприятието е с общ списъчен състав 908 човека. Така. Като този състав е пръснат в рамките на тези 30 обекта, които предприятие Водно-електрически централи управлява. От 2015 година започна процес на преструктуриране, беше изградена нова структура на предприятието, която смея да твърдя, че беше доста разширена така по отношение на позициите, които бяха залегнали в нея. Това даде възможност на господин Маневски да освободи доста хора, които бяха професионалисти и участваха във всички мащабни проекти, свързани с рехабилитациите на основните каскади в периода от 1997 до 2009 година, благодарение на които предприятието функционира и към този момент с намалена аварийност и с много добри показатели.
Господин Димитров, вие сте главен инженер по ремонта. От вашето звено колко човека бяха освободени и как се отрази това на работата ви, разбира се? От моето назначаване като главен инженер по ремонта, на тази позиция съм назначен от господин Маневски. И на мен са подчинени всички технически отдели в предприятието. Първоначално с ръководителите на отдели, с които аз започнах да работя, към този момент вече никой не е в предприятието. Верно, за 2 години. Да. Промяна. Всички тези хора бяха принудени да напуснат. Не се ли опасявате, че ще ви обвинят в неблагодарност, тъй като вие сте били назначен от господин Маневски и сега изведнъж започвате така да говорите срещу него, нали? Аз съм представил на вниманието на изпълнителния директор на НЕК един доклад, в който съм обосновал това свое решение да алармирам за проблемите в предприятието. И там съм изразил позицията си по този въпрос. Оценявам подадената ръка от господин Маневски, това, че той ме е назначил на тази позиция, но това по никакъв начин не ме задължава така безпринципно да подкрепям всякакви неразумни ходове от негова страна и да бъда в марионетка в ръцете на човек, който според мен не заслужава да бъде ръководител на едно такова голямо предприятие. Още повече, че е много сериозно предприятието. Това е структуроопределящо за енергетиката. Точно така. Господин Ганев, да кажете, след като беше приета новата структура в предприятието, какво се промени след идването на господин Маневски като управител в предприятието? Е имало нова структура и какво стана? След въвеждането на новата структура, както каза господин Димитров, водещи специалисти бяха принудени по различни начини да напуснат. В обектите, производствените, водно-електрическите централи, там където започна естествения процес на пенсиониране на хора, длъжностите бяха закривани за сметка на откриване на нови длъжности в централно управление, като секретарки, в сектор социални дейности, готвачи в служебния стол, градинари и други такива, Тоест помощен персонал, който няма съществено значение за поддържане на хидроенергийните обекти, тяхната висока техническа готовност. И в този период от време, при минимизиране на персонала във водно-електрическите централи, се наложи с цел господин Маневски държеше да няма извънреден труд и хората от ремонтния персонал бяха включени в даване на смени като оперативни такива, при което се занижи експлоатационният период за поддръжка на съоръженията и тези съоръжения без определен брой хора няма как да бъдат поддържани в висока техническа готовност. Но за сметка на това няма извънреден труд, с което господин Маневски се хвали навсякъде, което не е голямо постижение, защото Кодекса на труда позволява при определени условия да се натрупва извънреден труд, който естествено се заплаща по определен начин. Тези средства, които бяха икономисани за този период от време, както той каза, през декември месец 2016 година са били 2 стотинки, не отидоха в държавната хазна. Те отидоха в екипа, който той назначи в Централно управление. И това за мен не беше начин, по който това предприятие трябва да се управлява както като хора, така и като поддръжка на самите съоръжения във водно-електрическите централи. Отделно от това, начина, по който много от хората бяха освобождавани, беше изключително нелицеприятен. Хората бяха обиждани, хората бяха принуждавани в първи период от време да си искат да им бъдат намалявани заплатите. Лично те да настояват да им поискат да им бъдат намалени заплатите. Достигна си до случаи, в което колежка с недобро психично здраве, която е защитена от закона, беше принудена по най-нелицеприятен начин
да бъде освободен, да си подаде молбата за освобождаване. Това става чрез принуждаване на колегите в съответния сектор или отдел да пишат доклад до него, че тя не изпълнява задълженията си. Беше преместена от едно работно място на друго с цел да бъде назначена на временен трудов договор, след което беше освободена. Тази колежка след това 2 пъти беше в психодиспансер, после последва лечение от подагра, диабет и просто в момента състоянието е изключително лошо. Това не е единичен случай на освобождаване на хора защитени от закона, а всички останали бяха освободени по подобен начин, като на много от случаите се крещеше бъди мъж, подай си молбата за напускане. По този начин господин Маневски успяваше да създаде една изключително добра атмосфера в кавички за работа в предприятието и много от хората психиките не издържаха и те сами си подадоха молби за напускане. Добре, преди да дойде господин Маневски като управител, каква беше атмосферата, психоатмосферата в предприятието? При моите 37 години стаж в това предприятие, аз съм започнал като оперативен персонал във водно-електрическа централа. Не е имало такъв случай през тези години по такъв начин да се управлява това предприятие. Да се създаде една обстановка, в която оперативният персонал, когато отива на смяна, да е така притеснен, че ако нещо се случи, веднага господин Маневски ще вдигне телефона и просто ще го срине с земята. Имало е такива случаи при различни аварийни ситуации, които са неизбежни за едно предприятие като нашето, в което господин Маневски просто е правил хората и ги е довеждал до състояние, в което големи специалисти, сигурни в работата си, в момента не могат да вземат едно решение и се допитват до останалите колеги, до началниците си, за да могат да изпълняват служебните си задължения. Това е един изключителен тормоз върху хората, психически тормоз, което доведе и до нашата реакция. Това отрази ли се по някакъв начин на качеството на работа, на функциониране на съоръженията? Извинявам се, ама като имаш психологическия проблем, естествено не можеш да си вършиш, вие казвате добра работа. Хората в основните производствени звена и в техническите отдели, все пак доста от тях с значителен опит, успяха да поддържат нормално ниво, както на съоръженията, като ремонт, така и като поддръжка, така че няма страх за съоръженията, както каза господин Димитров, рехабилитациите, които бяха проведени на голяма част от централите в каскадите, все още поддържат високо техническо ниво. Да, господин Димитров, кажете какво провокира така писмата, които изпращахте до Министерство на енергетиката, което е принципал на предприятието, разбира се. Кога започна цялата тази преписка с Министерството? Или първо минахте през Българския енергиен холдинг, на който сте пряко подчинени? Принципал на предприятието е Националната електрическа компания в лицето на изпълнителния директор на НЕК. И първият доклад, който аз съм подал, е към изпълнителния директор на НЕК, с оглед на това да информирам за това, което се случва в предприятието. Да, че има проблеми. Споменал съм конкретни случаи в доклада си, че има затруднения в доставката на материали при обезпечаването на ремонтите, които се дължат основно на организацията в предприятието, свързани с спешна необходимост на материали, тъй като това е вътрешна организация в предприятието и всъщност правилата са създадени от управителя на предприятието, по които се работи. Елементарни доставки в порядъка на 100-200 лева ние ги реализираме в рамките на месец-два, което рефлектира върху изпълнението. Вие не можете да си вършите работата. Да, рефлектира върху изпълнението на ремонтната дейност в предприятието и затруднява изпълнението на задачите. Това съм посочил в доклада си към изпълнителния директор. Това стана в началото на 2017 година. И какво ви отговориха оттам? Не получих отговор. Нямате отговор. Да, след това, тъй като не получих отговор, съответно информирах по-високото ниво над НЕК в лицето на Министерство на енергетиката с доклад отново до министъра на енергетиката. Оттам също не получих
Това по време на служебното правителство ли е било? Да. Николай Павлов беше министър на енергетиката. Някаква реакция от негова страна? Нямаше реакция от негова страна. Междувременно многократно бяха подавани сигнали от колеги, точно такива, които са жертва на управлението на господин Маневски и на кадровата му политика, които бяха или уволнени, или принудени да напуснат. Многократно има такива сигнали към Българския енергиен холдинг, към други институции, подавани сигнали към Народно събрание, към президентство. И всъщност на базата на тези сигнали в началото на месец март беше назначена проверка от Българския енергиен холдинг в предприятието. Да, Комисия от инспектората на БЕХ един месец беше в процес на проучване на проблема. Проведаха се срещи с ръководителите на отдели, с конкретни лица, които са посочени в сигналите, с ръководителите на централи. Там бяха изложени доста обстойно обстоятелствата, при които работят. И комисията, която приключи работа си към 22 март, излезна с доклад, в който има констатации и препоръки, които подкрепят това, което аз съм изложил в докладите си и до изпълнителния директор, и до министъра на енергетиката. Тогава господин Маневски се разболя внезапно, излезна в болничен. Аз бях временно изпълняващ длъжността управител по време на боледуването на господин Маневски. Това става по време на служебното правителство. След като беше съставено редовното правителство, което е действащо и към момента, господин Маневски оздравя и се върна на работа. Върна се на работа, направи една разширена оперативка, на която каза, че ще се разправи с всички, които са, имат заслугата той да излезне в болничен. И това ни върна в периода преди неговото боледуване. Имам предвид по отношение на психоклимата в предприятието. А предприе ли някакви реални стъпки той? Мисля, че ние не му позволихме, тъй като екипа в предприятието, говоря в лицето на заместник управителя, главните инженери, в мое лице и главния инженер по експлоатация, всички ръководители на отдели, направихме една подписка, която беше към изпълнителния директор на НЕК, в която всъщност изразяваме протеста си срещу методите на управление, кадровата политика и организацията на работа в предприятието. И в тази подписка се включиха около 370 човека от предприятието. Пак казвам, целият ръководен състав на предприятието. Не мога да очаквам, че дежурният персонал от централите ще участва в тази подписка, тъй като това са хора, които са отдалечени, нямат ежедневния контакт с управителя. Нормално е да нямат така близките впечатления и да вземат позиция. Някои колективи от съответните централи решиха, че ще се въздържат, няма да участват в подписката, което е нормално според мен и по никакъв начин не опреквам хората в това. Добре, а тази подписка какво беше следствието на тази подписка? Какво се случи? Тази подписка с един наш протест пред НЕК ЕАД я внесахме в деловодството на НЕК на вниманието на изпълнителния директор, като по този начин изразихме нашето желание за промени в предприятието, т.е. искахме освобождаването на господин Маневски от позицията управител. Кога се случи това, господин Ганев? На 19 май беше внесена подписката в Националната електрическа компания и след това протестите продължиха, като те бяха мълчаливи протести, които изразяваше се в носене на трибагрени лентички и в регламентираните почивки в 10 и 12
по време на обяд и в 15 часа се събирахме пред управлението на мълчалив протест. И как, това нали, продължи нали, така съвсем спокойно, без да създаваме някаква екстремна ситуация, както за работата на предприятието, така и за нали, повишаване на температурата на микроклимата, създаден от господин Маневски. В този период от време тичеше проверка от Министерството на енергетиката с участието на експерти от Инспектората на енергийния холдинг и от Националната електрическа компания. Като тази проверка трябваше да приключи с доклад до 2 юни и след това да се вземе решение за от самата проверка, като резултати. Да, от прес-центъра на Министерство на енергетиката в късния следобед вчера получихме официално, медиите получиха официална информация, че тази проверка на предприятие ВЕЦ към НЕК ЕАД е приключила и не са установени административни нарушения, свързани с определене на работната заплата и допълнително материално стимулиране във фирмата. Сега тук ще искам малко повече да ми разкажете. Вероятно в онази подписка сте споменали, че има проблем с работната заплата, с допълнителното материално стимулиране. Така ли е? Направена е комплексна проверка. Така и всъщност предходната проверка, която беше от инспектората на БЕХ, в доклада на комисията има упоменати точно такива констатации, че реално има такива проблеми. Това, за което и господин Ганев каза за извънредния труд, е едно от Нямаме нещата. правото да посочим конкретни цифри, тъй като реално от тази проверка, която беше от инспектората на БЕХ, бяхме наказани дисциплинарно с господин Ганев, с забележка, тъй като в докладите сме си упоменали получените от нас ДМС-та и бяхме ги оповестили сред колегите ни Това е конфиденциална информация. по централите. Говорим вътре в компанията. Не сме ги... той между колеги не е редно да се коментира. Така е, но понеже имаше спекулации от страна на господин Маневски със съдържанието на докладите, ние решихме, че ще ги направим публично достояние до знанието на колегите, защото нищо от това, което сме записали, не се срамувам. Аз съм се подписал под това, което съм записал в доклада. Смятам, че това е в общия интерес на цялото предприятие. Искам с хората, които ежедневно работя, искам да са спокойни, доволни и щастливи. Да, разбира се. Все пак тези хора разчитат на мен, имам някакъв авторитет пред тях и искам те да бъдат наясно аз какво съм изложил в докладите си. С тази цел направихме и това оповестяване на съдържанието на докладите ни към колегите от предприятието. И реално погледнато от проверката на инспектората, последствията бяха само 2 наказания за господин Ганев и за мен. За вас, да. Това, което са обявили от Министерството, аз не искам да го коментирам. Не коментираме, просто си разясняваме единственото ситуацията. нещо, което ме удовлетворява и това, което искахме, е постигнато. В смисъл, господин Маневски си е подал отставката. Подал в кавички оставката, да. И от днеска смятам, че в предприятието има един нормален работен климат с назначаването на новия управител, мисля, че нещата ще изглеждат още по-добре. Обявен ли е вече конкурс за нов управител? Или там на какъв принцип се определя? Временно ще има назначен управляващ. Има някакъв регламент. Господин Ганев, казахте в началото на разговора, че от 37 години сте в предприятието. 38. И така сте минали по иерархията. Има ли система за кариерно развитие в предприятието и изпълнява ли се тази система за кариерно развитие? Меко казано, системата за кариерно развитие беше прокламирана от господин Маневски. Значи в предприятието като система не бих могъл да кажа, че нещо функционира като система.
На базата на натрупения опит в различни централи, на различни длъжности и в зависимост от това, от желанието на хората, които искат да израстват естествено, сами те понякога изявяват желание да преминат на следваща длъжност, по-висока, нормално, разбира се. след като е натрупал съответния опит и по този начин винаги са се движили нещата по отношение на кадрите в предприятието. Тоест, преди тези 2 години и половина не е имало такова масово назначаване на нови хора, такова преструктуриране, което доведе, нали, до възможността доста от старите специалисти да бъдат принудени някои да напуснат, други по различен начин, но най-вече чрез създаване на установка на нетърпимост в работата предизвикана по начина, по който управляваше господин Маневски. И за това казвам, че винаги в тези години, в които аз съм работил, е имало, меко казано, система, но хората са се издигали по начин, не както се казва, с парашютистки, а са се изграждани в годините като специалисти. И това е допринесло, нали, за създаване на една стройна структура, в която винаги може да се има доверие на хората, които заемат съответните длъжности, защото те имат необходимия опит практически, доказали са го в годините, хората имат доверие, нали, както нагоре, така и надолу. И това е начинът, за разлика от начина, по който се опита да управлява господин Маневски, чрез вкарване в колективите на хора, които нямат необходимия опит, нямат необходимата квалификация. Това го заяви и колега, назначен от господин Маневски. И той чрез тези хора получаваше информация. На нашето питане, добре, тези началници на централи, началници на отдели, които са назначени, защо тяхното мнение не се взема предвид? Не се взема предвид при назначаване на нови хора в отдела. И отговорът е, че той има друг стил на управление. Нов. Невиждан, непознат. Наистина изключително непознат. И както той казва, вечер аз когато гледам записите от видеонаблюденията по различните обекти, вие гледате някакви розови сериали. Това е начинът на управление на господин Маневски. Имаме зрител на телефона, сега ще го включим, да видим. Имаме въпрос, вероятно, към вас. Ало, здравейте, слушаме. Ало? Да. Въпросът, който разглеждате, още няма край, защото сигурно има какво да кажат поканите гости. Аз съм работил в системата, господин Игнатов, инженер Игнатов, те всичко го знаят, Бог да го прости. Мисля, че почина скоро. Миналата година. Така че в системата, както казват те, е страшно да пуснеш парашутисти. Обаче този филм, който те сега го разказват, или театър, аз съм го гледал. Много пъти, поне на 2 места, 3 съм го гледал. Така че не трябва да се очудват. Тези неща, които се правят в София, не се знаят в провинцията. И са широко практикувани с назначаването на хора неразбиращи, с дразги в колектива, разбиване и така нататък. Аз ще ви кажа само един случай. Имах разговор с министър-председател на България, който беше от Пловдив. И той, така, говорихме с него за енергетиката. И той, така, ми каза в един разговор с една МакГър, която е идвала тук. Вика, кризата започва с липсата на алкохол в магазините. Кризата в България, говоря ви за много години напред, когато нямаше алкохол в магазините. И завършва с приватизация на енергетиката. Така че бъдете готови да видите последната серия на филма и България ще кротне. Добре, благодаря ви за включването. Аз също си мислех да ви питам, нямате ли подозрения, че евентуално предприятието така целенасочено се води към един такъв етап за приватизация, процедура за приватизация? Мога да кажа, че господин Маневски при едно събиране така пред широк кръг от хора заяви, когато възникна конфронтацията между нас вече и всеки изрази своята позиция и стигнахме до състояние, в което се разбра, че няма как да преодолеем
различията по отношение на работата, господин Маневски каза една такава фраза, която мен страшно много ме изненада и събуди ред въпроси и подозрения, нали? Вие тръгвате сега срещу мен, но какво ще направите, когато аз се върна в частния инвеститор? Това го казва ръководител на предприятие, което е държавна структура. Много озадачаващо и Което в мен събужда много въпроси. Да. А питахте ли го директно какво има предвид да се доизкаже? Това беше в състояние на афект и според мен беше изпускане на нервите, но беше показателно за мисленето и така действията му. Това е много неприятно. Добре, нека да се върнем на тази констатация от Министерство на енергетиката. Значи те признават, че е налице конфликт и цялата ситуация е в резултат на междуличностни отношения в ръководството на фирмата. Всъщност, господин Ганев, вие приемате ли така обвинение, че вие може да сте виновни, разбирате ли, за цялата тази ситуация? Не сте се опитали да го приобщите, господин Маневски, към ръководния екип? Значи, общо взето около 2 години се опитвахме, нали, ако не ние към него, той към нас, но това реално не се случи. В тези вече 2 години и половина видяхме, че нещата няма да отидат в добър край и затова нашите действия с господин Димитров и с останалите колеги, ние не сме тръгнали само двамата. И верно след това тръгнаха и редови служители, хора от централите, защото обстановката наистина стана изключително нетърпима. Всеки един от нас по различни поводи биваше упрекван в саботаж. Откакто той е дошъл, ние едва ли не сме му почернили живота, защото постоянно изпитваше някакъв ужас, че всеки се бори срещу него. Ако ние сме тръгнали да се бориме по този начин, системата сигурно нямаше да е в добро техническо състояние, а ние сме хора с семейства, хора с съвест, хора с дългогодишен опит и сме се стремяли да си изпълняваме задълженията така, че да не създаваме проблем в енергийната система, респективно в икономиката на страната, защото това е структурно определящ отрасъл и със стратегическо значение. Важно, разбира се. Но, за съжаление, за господин Маневски ние бяхме едва ли не едни провокатори за енергийната система. Разваляте му ръката на човек. Най-вероятно, да. Добре, имаме още един зрител. Ало, здравейте. Ало. Добър ден. Добър ден. Здравейте. Здравейте, слушаме. Казвам се Мария Кирова и съм бивш служител на водно-електрически централи. Да. Да, чуваме ви. Искам да благодаря на колегите, които в момента са във вашето студио, на всички онези, с чиято помощ господин Маневски вече не е в структурите на енергетиката, поне във водно-електрически централи. Бях 9 месеца в болнични с паникатаки, предизвикани от неговото управление и от хората, които той беше назначил в нашето предприятие. Подложена на психически и физически тормоз ежедневно. Не само аз, но и масата стари колеги с опит. Аз имам 13 години стаж в това предприятие. Да. И накрая стана непоносимо за мен. И ви напуснахте. И пуснах. Да. Управлението на господин Маневски, всъщност не знам дали господин отпред трябва да сложа, на това лице Маневски е изключително жестоко, непростимо. Той няма страх от Бога, от никой. Той е жесток, зъл човек, смея да го кажа. Вкара много хора в болници, в това число и наша млада колежка, която посегна на живота си. Страшно се вълнувам в момента, не мога да изразя всичките емоции, които бях подготвила да кажа за тази
Добре, благодаря ви, госпожо, за обаждането. Подкрепя ви, благодаря на всички хора, които въстанаха срещу Маневски и неговото управление. Благодаря. Господа, вие вероятно познавате дамата, която, или може би се сещате, бивш служител. Да, нямам желание да разказвам личната история. Предполагам, че тя спомена. Има и много други такива случаи. Така че, добре. Забравихме да кажем, по-точно аз забравих да кажа, че господин Веселин Маневски е втори мандат общински съветник в Общински съвет Пловдив от групата на ГЕРБ, управляващата партия. Това е много важен факт, според мен, тъй като не може случайен човек да бъде управител в последните години, да бъде управител на едно такова голямо предприятие държавно, още повече структура определящо. Смятате ли, че е имало политически чадър над господин Маневски и всички тези протести и проблеми, които са създадени, така той е разчитал до някъде на политическа подкрепа, ако обичате, господин Димитров? Да, аз съм го заявял и в други студия, че такъв политически чадър съществува и това даваше сила на господин Маневски да има това поведение и да бъде безпардонен в отношението си към хората, да се чувства безнаказан и да направи всичко това, което се случи на всички хора, които вече са извън предприятието и тези, които понесаха целият този кошмар от 2 години и половина управление на господин Маневски. Политическият чадър е от местната структура на политическа партия ГЕРБ и от регионалната в лицето на госпожа Менда Стоянова. Да, имаме още един зрител на телефона. Включваме. Ало, слушаме. Ало? Ало? Здравейте. Здравейте. Добър вечер на всички. Добър вечер. Ало? Да, чуваме. Слушаме ви. Добър вечер на всички. Да. Имам един въпрос към уважаемите господа, които много интересно изслушвам от началото на предаването. Да. Господа, вие сте едно стабилно структурно определящо предприятие, на което разчитаме целият български народ, тъй като произвеждате енергия. Значи, като държавно предприятие, задава ли сте си въпроса какво ви се случва на вас като държавно предприятие? А знаете ли какво се случва в частните предприятия, тъй като вие имате на кого да идите да се оплачете, на кого да пуснете доклад и т.н. А в частния сектор каква е ситуацията? Задава ли сте си въпроса колко такива случаи като вашия и подобен на вашия има? Добре, благодаря. И това все пак, нали, ви като представители на държавата, трябва да изразите отношението си и към частния сектор. Благодаря ви много. Благодаря ви за въпроса, господин Димитров. Да, аз мога да кажа, че имам преки наблюдения. Работил съм в частна структура, в една от всъщност най-голямата частна структура, която е собственик на водни централи в България. Така. Там бях началник на ВЕЦ и много добре ми е позната по какъв начин се работи, по какъв начин са организирани нещата. Начина на организация на работа в частната фирма и в държавната фирма. И кажете каква е разликата, много ми е интересно. Ами, как да ви кажа, за да се върна обратно в държавната фирма, тъй като пътя ми в енергетиката, трудовия ми път в енергетиката започна в предприятие ВЕЦ група Родопи. След това имах едно прекъсване от 5 години в тази частна структура, за която говоря. И след това се върнах отново в предприятие ВЕЦ група Родопи, по-късно и към настоящия момент предприятие водно-електрически централи. Не мога да кажа, че всичко, смисъл такъв, навсякъде има нещо добро, има и нещо лошо. Въпрос на личен избор е човек какво иска да избере за себе си. В една частна компания, в сферата, в която работя,
производство на електрическа енергия от водни централи, частната структура е фокусирана върху по-скоро финансовия резултат. Смисъл такъв, аз като техническо лице искам да се развивам по отношение на техниката. Това ми го дава предприятие водно-електрически централи с разнообразието, с много големия мащаб. Това са 2700 мегавата. Възможността ми за развитие е много по-голяма, отколкото в една частна структура, където нещата са доста по-свити и мащабите са различни. Съвсем различни, да. Да, но иначе като начин на организация... Мога да кажа за енергетиката, че в частната структура нещата са много по-стегнати и организирани. И точно това някак се изостря недоволството ми от това, което виждам и това, което се случи през тези 2 години с една нова структура, на която имаше заместник на заместника. Супер раздут щат, искате да кажете. Раздут щат, което реално рефлектира върху организацията на работа. Значи, за да извършим една доставка на материал за 100 лева, под съответния документ се разписват 5 човека. Стига бе. Най-малко. Най-малко 5 човека. А това трябва да става с решение на главен инженер, управител. Той е човека, който трябва да прецизира. Техническото лице казва, необходимо еди какво си, управителя казва, да, добре, щом трябва. Разписва се, счетоводителя действа по задачите. Аз така си го обяснявам. Така би трябвало да бъде, но не и... Така беше. Така беше, да. Последните 2 години нещата загубиха всякаква рамка и всякаква граница, според мен. Господин Маневски твърдеше, че той работи по закона, той е един таран за корупцията в енергетиката и всъщност до момента, в който той е дошъл, едва ли не всичко е порочно. Нищо подобно не мога да кажа. Предприятието е проверявано многократно. Многократно е имало одити, които какво се показва? Няма нарушения. Имам предвид, нарушенията са винаги в някакъв одит излизат някакви нарушения, което е нормално, но говоря за фрапиращи нарушения, няма констатирани. Да. Господин Ганев, в предварителния разговор така стана ясно, че е имало случаи, в които за закупуване на някои неща, не мога да посоча какви материали, консумативи, така, персонала с лични пари ги е купувал. Вярно ли е това? Това е абсолютно вярно и всички, които са били в предприятието и продължават все още за радост да работят в предприятието, въпреки че господин Маневски вече не е управител на предприятието, могат да потвърдят, че по различни поводи той е казал: толкова пари ви давам заплати, че вие сте длъжни да не ми създавате проблеми с съоръженията, така че купувайте си материали, за да си поддържате тези съоръжения. Това сме го правили и ние лично с господин Димитров, и други ръководители отдели, за да могат да вървят нещата, защото в края на крещата нещо да се случи, голяма степен е наша отговорност, естествено, да станат нещата. Така че ние не можем да си позволиме хората под нас с по-ниски заплати да отделят средства. Те също отделят, но и ние също сме отделили средства, за да могат нещата да се случват. Това е скандално. До там стигнат нещата с управлението на господин Маневски. Това е скандално. Но, в така, времето на изостряне на отношенията се стигна до там, че започнаха провокации от страна на работници и служители, назначени от господин Маневски, целящи да предизвикат физическа саморазправа. Стигна се до случай, в който назначен от него човек навираше в устата на негов колега запалка с логото на ГЕРБ и му казваше: целувай. Целта беше да го предизвика, благодарение на колегата, че не действа физически, а се въздържа. Господин Маневски се вмесваше в провеждането на изпитите по безопасност, въпреки че той нееднократно е заявявал, че много държи всеки да знае правилниците и да ги спазва, за да няма трудови злополуки.
Но той разпореждаше на изпитващите със списък, кои хора да бъдат да минат изпита и кои да не минат изпита, а хора назначени от него да минат изпита. При все, че той лично заявяваше: искам всеки да спазва правилата за безопасност, законите и така нататък. Самия той ги нарушаваше. Това предизвика в мен изключително недоволство и след няколкото случая, в които един от които беше и употреба на алкохол от назначен от него човек, той беше проверен преди да започне работа с техническо средство, което в последствие господин Маневски разпореди да се докаже, че е непроверено, възможно и да не е било проверено, нали, своевременно. Доказа се, че средството не било и официално за доказване на употреба на алкохола. Това е дрегер от фирма, която е доказана в производството на такива технически средства. Накрая дрегера изчезна от съответния обект, а хората бяха наказани за безстопанственост. Потърпевшият, който не потърпевшият, а човека, който алкохол, не беше наказан. Впоследствие, след мой доклад, той тия дни си пусна молба за освобождаване. Аз пледирах за дисциплинарно уволнение, защото при него бяха всичките тези случаи на алкохол, на провеждане на изпити без необходимите знания. Изобщо такива едни бъркоти. И за запалката, за която споменах преди малко. Да. Това са обстоятелства, които изключително много нагнетиха обстановката в предприятието. И това ставаше всичко под погледа и може би под диктовката на господин Маневски, защото той знаеше какви хора назначава. На изгонен от ЕСО човек от неговата работилница преди около няколко месеца за това, че са хванати в кражба на гориво, единият от хората беше назначен при нас с думите, че той не участвал в кражбата. Той просто не се е обадил. Той е стоял безучастен, но не се е обадил където трябва. А той твърдеше, че иска да създаде екип, в който не да се прикриват хората, когато правят някакви глупости или пък безобразия, а единия да показа на другия правия път. Така той назначи хора, които вместо да показват правия път, са си стояли мирно и тихо, гледали са, а може и да са участвали. Това не мога да го твърдя, но... Нещо не се знае, има така органи. Нека да включим сега, имаме пак зрител. Ало! Слушаме. Да. Добър ден. Добър ден. Ало. Да, чуваме ви. Слушаме ви. Свалям шапка на такива пловдивчани и българи. А вие защо се затварите очите, като във всички общински предприятия в Пловдив, това число, чистота, паркови и градини, е точно по същия начин. Командва ГЕРБ. Хората ги е страх да си дигнат главите, страх да си изкажат собствено мнение, страх ги е да идват до тоалетна, че ще ги изгонят. Добре, благодаря ви за въпроса. По тази тема ще говорим и в следващи предавания. Между другото, аз вече имах няколко предавания по темата какво се случва в общинската администрация. Продължаваме обаче с проблема с предприятие водно-електрически централи. Господин Ганев, да си довършите думата, т.е. ще ви задам въпрос в продължение на темата за назначенията. Има ли други публично известни личности в предприятието? Значи, още при назначаването си господин Маневски каза, че се е хванал на бас с управителя на ВиК Пловдив, кой повече общински съветници ще назначи при него в управляването от него предприятие. Това на 4 очи ли ви го каза или ами на мен го е казал, предполагам, че го е казал и на по-голяма публика. Лично той е заявил, че докато е назначен политически и докато партията стои зад него, той може да прави каквото си иска. Има ли и други общински съветници в предприятието? Да, господин Димитров? Да, има още двама общински съветника, които са част от ръководния състав на предприятието. Вършат ли работа поне или? Специалисти ли са за тези постове? Айде така да кажа.
Аз не мисля, че имат... Не сте им гледали дип. Не мисля, че човек, който е дошъл в предприятието, веднага трябва да вземе управленска позиция, идвайки отвън, да бъде назначен, примерно, ръководител сектор и така да бъде обезпечен с една, бих казал, висока заплата. Все пак казвам, тук трябва да се покажат все пак някакви възможности. А има хора, които многократно им е променена заплатата, имам така в посока нагоре, за да достигнат едно добро така обезпечаване финансово. Да, нека да включим още един зрител. Ало, здравейте! Слушаме. Моля, изпратите обаждането на другия абонат. Ами, другия абонат, нека пак да опита да се обади. Така, сега, какво следва от тук нататък, господин Ганев? Какво от тук нататък следва един нормален работен ритъм. Надявам се и така съм уверен, че хората ще се успокоят, защото ние за тези 2 години и половина пренесохме толкова негативи в къщите си. Това са семействата ни, съпругите, съпрузите, децата, внуците. Това е едно ежедневие, което няма описване и най-добрият начин е, както се каза, човек да отиде на работата си, проблемите домашните да не ги носи на работата. Обратно, когато се прибере в къщи или, както казваше господин Маневски, да идвате щастливи на работа и да се прибирате щастливи. Аз ви уверявам, че едно 700-800 човека не са идвали нито щастливи на работа, нито са си тръгвали щастливи от работа. Ама сега ви улекна, нали? Сега нещата са съвсем други. Отсъствието на господин Маневски е едно удовлетворение за нас. Добре, нека да видим зрител. Ало, да чуем зрител. Слушаме ви вече. Ало? Да. Добър ден. Добър ден. Здравейте, господа. Казвам се Живко Желев. Слушам от известно време това, което говорите. И то изобщо не ме изненадва, защото системата на управление, особено на държавните предприятия в България, е в зависимост от това, коя партия е на власт. Искам да ви попитам първо, този гражданин Маневски, малкото име господин ли е или вие така му казвате? Това е официално обръщане. Веселин се казва. Що ме Веселин и те нямат уважение към него да казват гражданина Маневски, откъде на къде ще му казват господин, като чувствам, че и двамата не го харесват. По-добре се изразявайте откровенно и искрено. Въпрос на добро възпитание. Да. Съобщете номера на господин Маневски на водещата, да го изпишат на екрана и аз да му се обадя от мое име, да го питам защо той си позволява такива гаври с работниците на едно предприятие от името на водещата красива партия, която води нашата страна към светли бъднини и така нататък. Много ще ме е интересно дали това ще стане. Приятна вечер. Благодаря, господин Живко Желев. Благодаря ви за въпросите. Не точно въпроси, коментар бих казала. Номера на господин Маневски господин Веселин Маневски, няма да го изпишем, но Пловдивската телевизия Открито студио е готово да предостави право на отговор, разбира се, каквато е добрата журналистическа практика, така че моите гости, надявам се, няма да имат нещо против господин Маневски също да дойде в това студио и да каже каквото има да казва, защото доста така обвинения имаше към него тази вечер и... Ние сме меки. Може, разбира се. Мога ли аз да влезна в ролята на господин Маневски и ще ви кажа той какво ще ви отговори? Слушам. Че работи по закона, бори се с корупцията и всичко, което е направил е съгласно нормативната уредба и не е прекрачил и на йота в страни от това, което трябва да прави. Точно така. Да. Господин Ганев, вашето предприятие има ли възможност да организира процедури за обществени поръчки? Правите ли? Как се правят? Тъй като тази тема с обществените поръчки е много деликатна. И ми е интересно при вас. Както казахме в началото, по чапката на НЕК ние имаме
правила, спуснати от Националната електрическа компания за начина на провеждане на процедури. И той е свързан изключително с правилата, определени от Закона за обществени поръчки. Така. До определени суми процедурите се провеждат в предприятието, като те предварително се изготвя график за провеждане на обществени поръчки, а над определени суми тези поръчки се провеждат на централно ниво с цел да няма нарушаване на ЗОП и разделение на поръчките, с което естествено се нарушава закона. И в този смисъл изпълнителният директор е дал определени права на управителя на предприятието, по които правила той да може да провежда тези обществени поръчки. Всичко, което е свързано с обществена поръчка, се обявява на сайта на предприятието, за да стане видно на всички интересуващи се от участие в процедурите. По същия начин са и обществените поръчки, които се провеждат на ниво НЕК. Те се обявяват на сайта на Националната електрическа компания, съответно в Агенцията за обществени поръчки. Всички документи по процедурите в НЕК се обявяват съответно съгласно закона, така че всичко е прозрачно. А по отношение на тези дребни, спешни, неотложни необходимости, господин Маневски, въпреки дадените му права от изпълнителния директор, просто довеждаше нещата до там, че те да не се случват. При все, че той е назначил цял отдел за обществени поръчки за провеждането им, било то дребни процедури за спешна необходимост. Те не са и процедури. Те са закупуване на материали по спешна необходимост и по този начин той имаше контрол върху цялата дейност за закупуване на материалите. Ние с господин Димитров нито сме давали фирми, с които да се водят контакти, нито лично сме участвали в тези процедури или пък закупуване на материали за спешни необходимости. Да, господин Димитров, имате да допълните. Искам само да допълня, че всички процедури, които се провеждат на местно ниво, тук в предприятие водно-електрически централи, се съгласуват с Централно управление на НЕК, т.е. след положителна резолюция на изпълнителния директор на НЕК, те се възлагат за изпълнение на съответните фирми, които са били класирани като изпълнител по съответната процедура. Така че в случая господин Маневски няма как да бъде някакъв определящ фактор за разбиване на някакви корупционни практики в предприятието. Работодател е господин Петър Илиев. Господин Маневски управлява с едно пълномощно. Петър Илиев е изпълнителният директор, да. Така че господин Маневски управлява с едно пълномощно, в което са му разписани правомощията. Да. Така че всичко, което се провежда тук като процедури, пак казвам, се съгласува и се утвърждава от господин Петър Илиев. Добре, за повече от 2 години господин Петър Илиев, изпълнителният директор, не се ли усетил, че всъщност неговия, как да кажа, неговия управленски засяга се неговата личност? Господин Ганев, имате ли някаква обратна връзка с него? Или никаква връзка сте нямали? Или той си говори само с управителя Маневски? По принцип, да. Значи, ние спазваме структурата иерархичната и винаги ние лично с изпълнителния директор не комуникираме в смисъл такъв, ако няма проблеми, които да възникнат. Той идва ли е тук? Да, разбира се. Значи, нашите преки контакти бяха вече, когато нещата започнаха наистина да стават изключително нетърпими и трябваше да покажем, че ние не сме, да реагираме, че ние не сме съгласни с действията на господин Маневски и не можем да се съгласим по начина, по който той управлява, да продължава да съществува това предприятие. Попитах ви преди малко какво очаквате да се случи. Предстои така определение на нов управител. Ами ако е пак така спуснат политическо лице, ако е спуснато? Надявам се на света да не съществува втори човек като лицето Веселин Маневски. Искрено се надявам, че не може да съществува
клонинг. Нямам какво да кажа по този въпрос. Искам и аз нещо да добавя. Когато дойде проверяващ като назначена комисия, винаги се работи по документи. Комисията взима съответно досие на служител или преписка по процедура и се гледат документи. Много е трудно да пресъздадеш човешките взаимоотношения. Това от документите няма как да бъде пресъздадено. Взаимоотношенията с управителя на предприятието в лицето на господин Ганев, в мое лице, това е ежедневие. Трудно е да се опише каква е комуникацията, ако изобщо има такава, ако имаше такава между нас. Психоклимата беше непоносим. Аз в последните няколко месеца дори смея да твърдя, и това го казах пред господин Петър Илиев, че между ръководния екип на предприятието реално няма комуникация. Това означава, че предприятието не работи нормално. Което е много страшно. Да, точно така. За едно предприятие, като от мащаба на предприятия водно-електрически централи. Да. Добре, господа, благодаря ви за участието ви в открито студио. Благодарим и ние. Надявам се, че ще продължим по темата в положителен аспект. И ние се надявам. Искрено се надявам и сме сигурни, че нещата ще бъдат значително по-добри. Уверени сме. Пожелавам ви го. Разбира се, Пловдивската телевизия и Открито студио са готови да предоставят думата и на лицата, които бяха споменати по време на нашия разговор. Уважаеми зрители, това беше всичко за днес. Бъдете здрави и до нови срещи!